Включете се в класацията на Българското национално радио любимите народни песни и хора на България. Направете своите предложения до 1 октомври с имейл или с писмо до Българското национално радио. Посочете своето най-любимо изпълнение и нека всички заедно да подкрепим класацията. 100 от вас ще получат диск с песните и хората, които България обича. Българското кино става на 100 години. Кои са вашите любими 100 български филма? Тези, които помните, обичате и винаги искате да гледате. За да ви ги покажем, гласувайте за тях на сайта на Българската национална телевизия. Пак закъснях. Всички хора сме свързани. Знаеш ли колко непознати чакат за трансплантация? Донорството е знак, че доброто не е загубено в препускането през живота. Донорството е една от пътечките, по които се свързваме. Трябва само да говориш с близките си.